Казвам се Радослав Гатев и от малък имам интерес към компютрите. Затова завърших професионалната гимназия по електротехника и електроника в Горна Оряховица. Специалността, която избрах, беше системно програмиране, а системата на обучение там ми позволи да придобия една стабилна основа. След това отидох да уча в факултета по математика и информатика на Софийския университет, а малко по-късно, паралелно с университета, започнах работа в една българска фирма, която е в сферата на IT аутсорсинг услугите. И така след около 2 години там придобих достатъчно опит, за да стана консултант на свободна практика. Тогава бях решил, че искам да се занимавам с облачни технологии или те наречения Cloud и исках да стана много добър. Единственият начин, който виждах, е да го правя самостоятелно за чуждестранни клиенти, тъй като нямаше изобилие от такива проекти, както е сега. Компаниите, с които съм работил през годините, са от най-различни точки на света и имах възможност да опозная много различни култури и се научих да работя добре с тях. Започнах да работя с малки, току-що стартирали компании, а в последствие дойдоха и големите корпорации с сложните проблеми. С течение на времето започнах да участвам като лектор на различни конференции в България и по света. Поддържам и собствен блог, където споделям опита си. През 2018 година бях забелязан от Microsoft, които ме отличиха с наградата си Microsoft Most Valuable Professional за категория Microsoft Azure, което е името на тяхната облачна платформа. Това е технологична награда, която получавам всяка година от тогава за експертизата и приносът ми към технологиите на Microsoft. През 2021 година с помощта на американско издателство издадох и първата си книга на тема разпределени системи. В момента продължавам развитието на моята консултантска дейност като архитект и програмист на облачни решения и помагам на няколко корпорации да изграждат и оперират по-качествени и по-стабилни системи в клауда.